Емисията ще видите. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет откри нова процедура за избор на делегирани европрокурори. По вариант 1 писаха седмокласниците на матурата по български език и литература. Тематичен уикенд на Черноморската мида предстои тази седмица в Бургас. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новините на канал 0. Локализирано е мястото, където е паднал изтребителят МиГ-29 в Черно море. Това заяви командирът на военноморските сили контр-адмирал Кирил Михайлов. Операцията по издирването му ще бъде възобновена, когато времето позволи. В авиобаза граф Игнатиево служебният военен министър, началникът на отбраната и командирът на военно-въздушните сили поднесоха съболезнования на пилотите за загубата на майор Валентин Терзиев. Служебният кабинет освободи председателя на Държавна агенция разузнаване Атанас Атанасов. Неговото място ще бъде заето от Антоан Гечев. Освобождаването гарантира устойчивостта на системата за защита на националната сигурност, заяви говорителят на Министерски съвет Антон Кутев. Под ръководството на господин Атанас Атанасов, Държавна агенция разузнаване е осъществявала своята дейност при неспазване на презумпцията за обективност, безпристрастност и политическа неутралност. Съгласно закона за Държавна агенция за узнаване, същата следва да предоставя еднаква по обем и съдържание информация на президента на републиката, на председателя на Народното събрание и на министър-председателя. Налице е нарушаване на този принцип по отношение на разузнавателна информация, предоставена на президента на републиката. Говорителят на служебния кабинет Антон Кутев предостави и данни за неправомерно раздадени средства в Министерството на младежта и спорта. Става дума за 5 милиона лева, раздадени на 4 неправителствени организации, предимно по младежки програми за превенция на хазарта и употреба на наркотици. Факт е, че от 4-те сдружения или неправителствени организации, които са спечели големите суми от по 670 хиляди лева, 4 такива са били през тази година, 3 се свързват по един или друг начин с едно лице, което се нарича Петър Коваров. Той работи в медия, нарочно не казва медията, вие достатъчно ясно може да си разберете коя е. Но така ли е, че има 3 от тези финансиране, които са свързани с едно лице? Значи става дума за над 2 милиона лева, само за тази година. Част от финансирането към неправителствени организации са всъщност на спортни дейности. Спомена се, че ИПОН през всичките тези години е взимал пари по програмата на неправителствените организации, въпреки че е спортен клуб. Другият спортен клуб, който през цялото време е бил финансиран като спортен клуб, става дума за ММА. Както разбирате, тук става дума за Станислав Нетков, така наречения Стъки. Остави, че е взимал по 200 хиляди лева годишно за финансиране на спортния клуб, а накрая взима и 220 хиляди. Вече като неправителствена организация, от които 120 хиляди само през тази година. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет откри нова процедура за избор на 6 делегирани прокурори. До нея се стигна след като колегията на Европейската прокуратура одобри само 4 от предложените от България 10 магистрати. Заради непопълнената квота в София миналата седмица дойде европейският главен прокурор Лаура Кьовеши. Тя напомни, че липсата на прокурори пречи на ефективността на поверената й институция. За позицията има конкретни изисквания. Кандидатите трябва да са прокурори с опит в международните разследвания и в дела с измами с европейски средства. Това са основните казуси, по които ще работят европейските прокурори. Ако и новите кандидати не изпълнят критериите, европейският главен прокурор няма да направи предложение за тяхното назначаване. Националните власти могат да отправят предложения, но решението дали тези кандидатури ще бъдат предложени на колегията, ще е лично на Лаура Кьовеши. Сделка за машините за гласуване вероятно ще има и до края на седмицата. Всичко ще бъде изяснено. Това заяви заместник-председателят и говорител на ЦИК Цветозар Томов след проведената среща между Централната избирателна комисия и производителя на машини за гласуване Smartmatic. За преговорите с Smartmatic ще се търси максимално изгодни за страната и за ЦИК финансови условия при реализацията на тази сделка. Говорителят на комисията Цветозар Томов заяви, че е възможен ценови компромис и ще се намери оптимално финансово решение.
относно договора, който Централната избирателна комисия ще предложи на Сиела Норма за логистиката и софтуерното осигуряване на машините за предстоящите избори, Томов посочи, че без сключването на такъв договор, с колкото и машини да разполага комисията, те няма да бъдат използвани. От Холандия и Тайван могат да бъдат осигурени над 1500 машини. Устройствата за гласуване от Холандия ще бъдат доставени чрез сухоземен транспорт. Това ще се случи и с машините, които ще потеглят към секциите в чужбина, с изключение на тези зад океана. Преговорите продължават около транспорта, логистиката и процедурата за актуализирането на софтуера за всеки следващ вод. Според говорителя на ЦИК, целта е до президентските избори на есен, комисията да е самостоятелна и да не зависи от никого за актуализирането на софтуера за следващи избори. По вариант 1 описаха седмокласниците на Националното външно оценяване по български език и литература. Той беше изтеглен в Министерството на образованието и науката от два подготвени изпитни варианта. В Бургас на матурата се явиха 3952 деца. Изпитът в седми клас бе в две части. В първата, в рамките на един час, учениците трябваше да решават тест от 25 задачи, 18 с избираем отговор, 6 с кратък свободен и 1 с разширен свободен. През втората част, за 90 минути, седмокласниците трябваше да пишат подробен преразказ с дидактическа задача върху неизучавана художествена творба. Въпреки че през последната година и половина учениците повече време учиха в онлайн среда, те заявиха, че не са срещнали трудности. Ами преди обстоятелствата изпита всъщност не беше труден, а все пак като учиш и като се подготвяш, независимо дали си през онлайн среда или присъствено, смятам, че се справих добре и втората част изпитната беше върху непознат текст, но не беше трудна, беше предвидена, нали, с учебния материал, с това, което изучаваме и изпит, мисля, че беше добре. За първи път тази година на национално външно оценяване се явиха и десетокласниците. Миналата година то бе отложено заради пандемията. Общо 3215 деца се явиха днес на изпита. Тези ученици от 10-ти клас са разпределени в 49 училища. Естествено има и деца със специални образователни потребности и в двете възрастови групи, като за тях продължителността е удължена с 30 минути. 10-ти клас приключиха по-бързо. Те започнаха в 8 часа, продължителността им е 90 минути. Тази година също изпитите отново преминаха под строги мерки. Учениците трябваше да бъдат с маски, както и да са по-малко в една учебна стая. Нямаме карантинирани ученици, за които трябваше да преминем през една по-специална процедура, да им бъде разрешено да се явят на националните външни оценявания, така че всички родители трябва да са спокойни, че днес в бургаските училища на територията на цялата област бяха само здрави, некарантинирани деца. След приключване на двата изпита, всички писмени работи бяха предадени от директорите на учебните заведения в Инспектората по образование. От Бургас те ще бъдат транспортирани до Министерство на образованието и науката. Всяка писмена работа ще се сканира, ще се засекрети и от петък започват проверките. В всеки областен град има оценителски център с определени учители, специалисти по предмета, които ще извършат проверката, ще се работи и събота и неделя. До 28 юни трябва да бъдат обявени резултатите от всички изпити от национално външно оценяване. След това за седмокласниците предстои кандидатстване. Близо 30 000 ученици ще отидат на безплатна почивка това лято. Мярката се анонсира от служебното правителство като подкрепа за туризма у нас. Програмата Отново заедно е насочена както към туристическия бизнес, така и към учениците, поясни служебният министър на туризма Стела Балтова. Държавното финансиране е на стойност 15 милиона лева и ще осигури туристически пакети в размер на 500 лева на ученик. Така ще бъдат финансирани значителна част от учениците в страната. Програмата така е разработена, че да бъдат предоставени туристически пакети в рамките на 6 дни на ученици и, разбира се, съпътстващите ги учители, в които туристически пакети да се включва както възможност
те да бъдат настанени в категоризирани туристически обекти, така и възможност те да бъдат на учениците да бъдат предоставени възможности за различни участия в креативни събития. Отново заедно е предназначена за ученици от 1 до 11 клас, като на всеки 10 ученика има не по-малко от един придружител, учител или друг педагогически специалист от училището или от център за специална образователна подкрепа. От гледна точка на предварителните проучвания, тези 500 лева изглеждат достатъчно атрактивни по отношение на участниците. Не очакваме да има проблем, но за да адресираме и възможността да има по-малък интерес, особено от големите училища, фазирахме програмата на два етапа. Има първи етап на кандидатстване до 31 юли и ако останат свободни средства от 1 август до 31 август ще има втори етап на кандидатстване, при което и по-малките училища ще могат да кандидатстват допълнително за допълнителен брой ученици. Служебният министър на образованието подчерта, че родителите не трябва да заплащат нищо за летните лагери. Над 60% от фирмите, плащащи корпоративен данък, се обявили приходите си пред НАП 14 дни преди настъпването на крайния срок. От приходната агенция напомнят, че крайната дата за деклариране и внасяне на данъка и окончателните осигурителни вноски за еднолични търговци и земеделски стопани е 30 юни. Подаването на документацията, както и плащането към бюджета, се извършват онлайн. 8 компании са отворили представителства в Бургас за последната година и половина. Между желаещите инвеститори е и немска компания, която вече оглежда офис площи в града и провежда интервюта с потенциални бъдещи служители. Основен приоритет на община Бургас винаги е бил привличането на нови инвеститори и повишаването на заетостта в града, сподели кмета Димитър Николов на среща с строителни предприемачи от областта и страната и бизнеса. Той добави, че в морския град системно се провеждат събития, свързани с промотирането на града, като подходящ район за инвестиране в индустриални зони и територии. 7-8 компании за последните година и половина отвориха представителства и офиси в Бургас и започнаха активна дейност, включително и днес, когато разговаряме, чужда компания, немска компания, оглежда офис площи и провежда интервюта с потенциални служители за нейната дейност. Сред факторите за нарастване на инвестиционния интерес към общината са и усилията в развитието на IT сектора в града. Компании в изнесените бизнес услуги, BPO сектора, аутсорсинг компании, което за нас е изключително успешно, защото и важно, защото това дава много по-висока принадена стойност и отношение към икономиката. Увеличаването на качествени бизнес кадри в града също е гаранция за развитието на икономиката в областта. Дигитализация. Инвестиция в образованието, да може да има пряка връзка между образователния сектор и бизнеса, нуждите от кадри за бизнеса и разбира се дигитализация на всякакви процеси и комуникация. Основният мотор на икономиката в Бургас остава туризма, смята кмета Димитър Николов, а част от мерките за засилването му е удължаването на сезона с различни активности. Започна основната фаза на проекта по програма LIFE за подмяна на печките на дърва и въглища с уриде на екологично гориво. Във всички центрове за административни услуги на територията на община Бургас се приемат документи, а подмяната е напълно безплатна. Право на подмяна на старите печки имат живеещите в централна градска част, комплексите Лазур, Братя Миладинови, Меден Рудник, кварталите Възраждане, Сарафово, Ветрен Минерални бани, Банево, Крайморие, Горно Езерово, Черно море, Рудник, Победа и Акациите. Документи за кандидатстване се приемат в центровете за административни услуги. Основно запитвания по телефона, младите хора главно изтеглят информацията от сайта на общината. На по-възрастните граждани, които нямат достъп до интернет, предоставяме пълния комплект документи. Интерес е основно за сроковете. Това, което трябва да знаят хората, че програмата няма състезателен характер. Тоест и на 15 септември да се подаде последния ден, ако отговаряте по документи, може би ще бъдете одобрени.
Сега в крайна сметка всички искаме чист въздух, нали така? Въпреки че има 3 месеца до крайния срок, желаещите да подадат документи и да разберат условията още в първите дни от старта на програмата не липсват. Да, дойдох да попитам как стоят нещата. Мога ли да кандидатствам за документи да получа, тук ли трябва да ги подам после. Още в това отношение, за това съм дошъл. В този етап се предвижда да бъдат подменени отоплителните уреди в 1914 домакинства. Те могат да получат устройства за отопление с пелети и природен газ. Според желаещите, при всички условия ще е по-добре, ако бъдат подменени уредите им. Защото съм на дърва, пък съм пенсионер, вече на възраст човек не мога да мъкна непрекъснато дърва и ми е по-удобно да бъда на друго гориво, било на газ или на пилети. Подмяната на старите печки се извършва по интегрирания проект. Българските общини работят заедно за подобряване на качеството на атмосферния въздух. Сдружение Диабетни грижи Бургас няма да спре да поставя приоритетите и предложенията си пред всяко ново правителство. Тежкият период на ограниченията постави диабетно болните пред нови въпроси и проблеми, които трябва да бъдат стратегически решени, посочи и дългогодишният председател на сдружението Радка Жекова. Изработил национална стратегия за проблемите на диабета и работи по съставянето на регистър. До ден днешен обаче никой не е взел под внимание идеите им, оценени високо от международни форуми и чуждестранни неправителствени организации. Закон за диабета. Щом в другите европейски държави има, в други има, трябва да го има и в България. Ние имахме противоречия, имахме спорове с Министерство на здравеопазването, Комисията по здравеопазването, не бяхме разбирани. Защо? Нали, като нашата организация, ние сме подстрекателите в Република България. Не е така. Ние просто искаме нашето изконно право на живот да бъде защитено, защото сме данъкоплатци. У нас няма и закон за доброволчеството. Доброволците са ценен ресурс, създаван с години, който може да бъде ефективен и в превенцията, и в други дейности, свързани с различни заболявания. Тук на преден план излиза и грижата за подрастващите, които стават все по-застрашени. Не можем да говорим в днешно време за затлъстяването. Вината е наша на търпимост и само споделяне в отделни моменти. Грижата за подрастващите трябва да бъде номер едно. Храненето. Не само храненето. Навиците за деня. В края на месец юли Сдружение Диабетни грижи ще отбележи с скромни събития 100 години от създаването на инсулина, съобщи още председателят Радка Жекова. Агенцията по безопасност на храните възстанови ежеседмичните проверки на млечни продукти в търговската мрежа, които бяха ограничени заради епидемичната обстановка в страната. На ротационен принцип представителите на институциите в комисията предлагат обект от търговската мрежа, който да бъде проверен. Всеки представител избира продукти, които да бъдат взети за изпитване. Пробите ще бъдат изследвани по физико-химични показатели и за наличие на немлечни мазнини. Резултатите от изпитванията ще бъдат готови в рамките на 10 дни. Уикенд, посветен на черноморската мида, предстои от 18 до 20 юни в Бургас. Той е част от тематичните уикенди, които организира общината съвместно с партньори. Мидите са важна част от бургаската кулинарна традиция и почитателите им ще ги открият в почти всички заведения в града. В рамките на мидения уикенд 18-20 юни остров Света Анастасия организира Ден на чистото море. В ранните часове на 20 юни неделя водолазите от клуб Приятели на морето Бургас ще почистят морското дъно около острова. По традиция в този ден гостите на Света Анастасия могат да опитат безплатно прясно изпечени миди на тенекия. Отделно посетителите могат да си закупят от специалната островна билкова бира, домашно приготвена медена лимонада с свежи ментови листа, както и всичко в менюто от ресторант 100 години назад. Първите посетители ще чуят и изпълнение на бургаската група «Горещ пясък». На 20 юни общинският кораб Анастасия ще пътува от магазия 1 към острова с учестен график, но е необходима предварителна резервация.
Любими приказни герои отново ще оживеят на фестивала на пясъчните фигури тази година, тъй като най-ентусиазираните посетители и почитатели на фестивала са децата. От община Бургас са направили предварително допитване кои любими персонажи да бъдат включени в селекцията. Новото издание на фестивала се нарича «Децата пожелаха», а относно фигурите, които да присъстват, общината проведе проучване сред мълчугани на възраст от 7 до 12 години. Сред техните предпочитания са Пипи Дългото чорапче, Хари Потър, Смелата Ваяна, Малката стъпка, Спонч Боб Квадратни гащи, Алиса в страната на чудесата и много други. Всички автори тази година са българи, като сред тях има и много бургазлии. Подготовката за изграждането на фигурите вече стартира, а първите от общо 13 автори ще започнат работа след 18 юни. Откриването на фестивала ще е в първата седмица на юли, като точната дата все още не е определена. С това се разделяме, дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!